Не мога да не го знам. Само това ми можеш. Не, трябва само да летиш като пеперуда, не и да удреш. 15 секунди. Добре, комбинации изкарано. Ляв 10 опъркът. Айде, стойте на сълбиците! За втори момент! Време! Давай! Закупчем на позиция! Давай! Горцете! Набери го! Добре, отпусти. Иляне, постигнеш пръдани, Иляне! Ръцете и горе! Държи! Удрай! Колата ни спол! Ръжгард! Давай! Държи! Не поема удари горе ръцете, Иляне! Мухамед не поема удари си това само преперате ръцете, давай! Добре, Иляне бягай серия, искам вичен по-тъжки, какво правим, искам бам серия! Серия изтегляш! Горе ръцете, движи се! Давай, Нико, набери го! Удари тялото! Време! Шете! Комбинации изтегляш, комбинации изтегляш. Я да събере малко ринго. За големите хора трябва да спиш. Давай, продължаваме. Давай. Набери го. Иляна не кърва. Иляна никога не си кърва. Ти си судари. Нищо, че трябва да си кърва. Дръж карта, дигни ръцете. Иляна, ще те заграфи и ще ти натиски го иначе. Ако не мога да искаш. Така, Дигни гард, дръж гард. Иляна, тягай от него. Бяга от тъгъла. Връщай, бяга от тъгъла. Стоп. Давай! Бежи! От него. Давай, Шанте! Влизай! Атака малко! Атака! Бяга от тъгъла! Връщай, бяга от тъгъла! Върти! Бяга от тъгъла, момче! Давай! Излизай! Върти! Горцето, бежи, Иляне! Бежи! Бяга от тъгъла! Така! И от бяга от тъгъла! Давай! Иляне, към него, не спирай да си към него! Ти си такова, ще ти си по-тежки! Давай! Иляне! Давай! Подясно се бъде вкарай отвора! Давай! Набери го, Митко, давай, Иляне, върти си, Бяга от тъгъла! Върти, движи се! Той е по-тежък, стой